Флайс за гърди с гири от наклон. Един от красивите елементи на добро развито пропорционално тяло е когато имаме добре изразена линия между гърдите. И за това е добре да правим упражнение наречено флайс за гърди от наклон. Изходно положение. Лягаме на лежанката. Имаме 3 точки на опора – крака, таз и лопатки. Допуска се лека извивка в гръбначния стълб. Движението започва с практически прави ръце, но се сгъват в последната фаза, за да разтегне максимално гръдният мускул. Колкото по-голяма е амплитудата на движение, толкова по-ефективно е то. Старайте се това да го запомните. Във връхната точка сведете гирите до докосването им, а в ниската фаза до пълното разтягане на гръдният мускул. Най-честа грешка в това упражнение е когато работите в плоскостта не на гърдите, а измествате акцента в раменния пояс. Тогава ще разтегнете делтовидният мускул. Работим в плоскостта на средата на гърдите. Следим за дишането, на усилието издишваме.